Здравейте, днес ще играем с мишка. Трябва да хванем сиренето 3 пъти. И ще ни скочи нещо. Май че сиренето ще е чудовище. Или мишката. Не знаем, сега ще видим. Да. Пригответе се. И това е втора част. Добре. Плей. И започваме. И тази мишка... Странно. Ние сме мишката. И айде. Game over. Това е малко по-трудно, защото се смишка и тя... Къде ти падне по него да върви. Сама се обръща. Странно. Айде, близко сме до сиренето. Второ. Сега до трето вече ще ни скочи. Ако стигнем до трето... А може и на второ да ни скочи. Мъж там пише 3. Там горе беше от 3. Това е много лесно, това ниво е. Много избързах. Нека пак това е лесно да се бие. Аз бързичко. Не бързи толкова. Не го направя. Мишката ми се разхлопва. Game over. Ай, стига. Game over. Ай, Game стига, over. бе. Добре. Давай. Тук бавно, защото тук. Това от втория път бях го направил 9. Сега това е по-лесното. И само избързах само повечко. Аз като гледаме някаква грамотевица за... Или пък 3 грамотевица. Нещо такова е. Това е по-лесно, отколкото. Пригответе се. Ще поизчакате малко. Ще го спрем и ще стигнем до трето. И добре, почваме. Давайте. Това е трети левел. И това хора ще бъде много по-трудно. Внимавайте, ама много внимавай. Че само се плъскаш. Тази мишка, какво да правим? Те мишките са такива. Блъскат се. Всичко ще направят за сиренето. Ще стига. Дай ви. Ще успее да дай. Почти стигнахме. Почти. За сега нищо не е скочило. Има четвърто, сериозно. Хора, ако не ни скочи, това ще е странно. Пригответе. Гледайте сега. Тук това ще е по-лесно. Това ще е по-трудно. Майче ще скача на 6-то. Може. Може и на 5-то. Може и сега да изкочи. Може. По всяко време може. Може пак и да ни изкача. Ето, хора. Ето. Изкочи. Каква беше тази глава? Някаква там главичка. И хора... Аз мисля, че е зомби. Да, продължаваме да играем. Кое да направим? Ние сте биба, го видяхме. Ей това. Ей това, да. Са рибите. Ще е подобно на мишката. Да. Само са риби. Scary Maze Game. 2. Не, 9 е. Да, същото. Maze Game. И започваме. 3 хора. Затова. Гледайте сега. Ако искате да играете тази игра, Пишете Scary Maze. Scary Maze. Scary Maze. Ако искате с мишката Scary Maze, там всичко ще видите. И хора, започваме. Започваме с рибата. А не бе, това топчица. Пак някаква риба балон. Да, онази жълтата. Май синя. Може да изкочи на първия път. Не вярвам. Не изкочи на първия път. Може. И лапта, дори да се докосна. Съжалявам, че табутна. Няма нищо. Айде. Внимателно трябва да давате.
Сутка става по-търко Става напечена. и хора. Лата! Гачи, гамската риба е. Хора, дали тук ще изкочи на трето? Това дали ще ме изяде? Не, само се минава, за да ти пречи. Така също е да мини. Но тя минава през друг път. Не през тука. Ох, та по-напечено и по-напечено. Сприме. Леко. Ние сме жълтото, хора. Не сме... чакай да спрем. То няма тук. Готови или не, почваме трето. Дете най-трудно. Може да не е най-трудно. Лата! Какво? Каква тази риба? Ето тук ще бъде. Много близко да я. Така става. Майко! Докъде стигнахме? И хора ще бъдем, като стигнем на... Продължаваме. Пригответе се. Вече левел сме. Ето там. Сега Аз ще се облегна. Малей. Чакай да види тази риба. Чоба изяде. Не. Това е някой друго, защото това е... Това е доста напечено. Но вие се пробвайте и може да го мимите да видите кое ще ви иска. Ще да пробваме. Духчетата. Това ще пробваме. Много е лесно. Искаме да... Това е ясно. Пригответе се. Стискайте палци. Има някакви хора с... Мисля, че тук ще се целиш. Тук ще ходиш с войник. Сигурно. Кой да е? Ще видим. Къде си веш? Защо? Чакай. Кой ще стане? Не натискай. Това са всичките скери. Май това няма да заведи към гледам. Ми пусни всичките скери. Това. Това е. Това е същото. Да го видим. Пише, че трябва да стигнем до левел трети. Това може да е лесно. Това го играхме. Кое да играем? Това бишка да пробе. Не. Това. Марио. Трябва да го видим да пробе ли? Давай. Пробе. Това ще е трудничко. Сигурно ще скочи Супер Марио. Като зомби. Марио. Само Марио. Не знам, що казах така. Зарежда се. Като гледам, Плей. Плей пак. Роле. И да сме пак за някакво жълточе. Ама сме в космоса. И сме с някаква звезда тук. Беше лесно като цяло. Ето го второ. Сега сме на четвърто. Виж какво е имало догоре. Сега сме с четвърто. Доста трудно. Трябва да бързаш. Тук трябва... Тази гъба е притеснена. Браво! Минахме го. Хора, се върнем като стигнем до трето ниво. Сега ще играем с духовете, защото това е много трудно. Все едно играйте на Пакман, само дето пак ще изкача. Може би. Чакайте да Пакман. Това на четвърти левел се го изкача. Това е същото. Те само си помни тялско купче. Как ще минаваш?
Еми, както става, както може. Първо трябва да смениш всичките точки. Точно. Ами аз искам това, бе. Давай. Давай. Като стане поне 5 минута, може да свърши епизода, втори епизод. Добре. Пак ли е? Не сме пуснали това. Ба то пак мали е за това. То е свързано, бе. Вече съм. Това е почти същото. Почва да играеш. Scary Reiki Game, искаш ли? Давай. Ето е играта. Коли. Много пъти коли хора. Ако искате да видите, гледайте ме. Добре, дай да се видиш и започваме. Добре. Сега. Айде, започваме, давай. Гледай сега. Чакай, че ще да хора. Дай от тук. Иде бе, заради. Не занимавай с глупости. И сега, какво се прави? То са стрелки ли? Мале. То гач. Чао! Гач странното е. Хора, аз съм това. Гледайте колко много се блъсках. Next level. Давай. Що ме даш? Гачи бързата тако е. Не е бързо, ти си по-бърз. Не бе, за моята викам, че е гачи бързата. Тук са. Прецака са. Много се прецаках. Това е Тая игра мисля, че е по-яка. Да, е по-лесна. Що да са стрелки, като бъснеш, нищо не става. И сега имам шанс да победа. Имаш. Давай. Победи. Айде. И сега хора приготвят се нещо да изскочи. Мисля, че ще изскочи някакъв човек. Или някаква кола, зомби кола. Няма зомби коли. Представи си. Няма зомби коли. Най-много коли духове. Иде. И продължаваме. Това е изморително, бе. Поне не си с мишката. Иначе вече стяха да те победят. Лапа. Скелет. И хора, това ще е скелет. Чао. Чао. Чао.